Ето ние пак сме мълчугани. След музиката тръгват с нас много деца. Всички крачи. Датата е 6.6.82 година. Значи 82 година на 6 месец, аз по-рано дойдех тук. Обаче за тогава събирахме деца, имаше няколко инструмента, които бяха останали от предишна година. Гошо и Красимир Куртев. Имаше едно момченце тук до гарата, живее в Майкино училище. Той стана сержант в Шумовото училище и сега е в Димитровград, доколкото се знам. Краси Куртев се казва. Казвам се Недо Жечев, роден съм и живял в Дългопол, учител съм по специалност, бях директор на училището около 10 години. Живота ми е свързан с моя град, с неговото израстване, благоустрояване, създаване на битови условия на моите съграждани. Така че в това отношение не прави изключение създаването на духови оркестър към училището. Той беше създаден преди доста време, вече 30 години. В един ден дойде при мен един млад човек, който даже ме изненада с представянето си. Ние бяхме правили опит да създадем оркестър в училището, чрез фанфари, но излезе несполучлив и аз се отнесах малко с съмнение. Но, за моя радост, се изненадах с неговата упоритост и последователност и в едно скоро време, за не повече от няколко месеца, успяхме да съберем
деца около 30-40, успяхме да набавим няколко инструменти, не за всички, разбира се, и се започна работа. Така беше създаден оркестър. През следващата година вече оркестъра придоби своя облик и своята представителност. Започна да се проявява не само в училище, но и пред обществото на Дългопол. Явяваше се на прегледи в окръга, в страната и най-вече в Оряхово, родното място на Нико Илиев. Така той разнесе славата на Дългопол из цяла България. И сега, след 30 години, вече виждаме неговите успехи. Той за нас беше едно музикално училище. Когато го няма оркестъра, примерно, когато са ваканции децата, тържествата минават вяло, минават сухо, няма празничност. Той вече не е само училищен оркестър. Той е представителен оркестър на Дългополска община. Така че заинтересовани са всички институции, и кметската управа, и читалищното ръководство, и училищното ръководство, да поддържат оркестъра и в бъдеще. То е само в полза на Дългопол. Надявам се, че тая традиция ще се запази в бъдеще. Казвам се Руси Димитров, коренек дългополец съм. Котството го познавам от 60-те години на миналия век, като стари моряци. И той ми подхвърли, че се захваща с една работа, мисли да направи. Каза ми, че с музиката, често ви казвам, изразих съмнение, че можеш. Той провеждаше репетициите и ми се отдало възможност да го наблюдавам. С какъв хъс, с каква упоритост, с каква любов работеше с децата. Последствие, когато се срещаме на 4-очен разговор, този човек ме впечатлива дълбоката си любов към музиката, към Дългопол, към хората. Просто не вярвах, че този човек в продължение на 30 години той живее живот на колела. Това са 30 години път от Варна Дългопол Варна. Това е уникум, това е рожба син, за него трябва да се дигне памет. Този човек е живял много тежки моменти. Спомням се сега, особено това някъде към средата на 80-те години беше, или края на 80-те, когато оркестъра беше пред пълна разруха. Срещахме се на площадката пред новата гимназия там. Този човек едва ли не със сълзи на очи ми говореше пред каква катастрофа е оркестъра. Помогнаха интелигентни хора да спаси. Последният разговор беше някъде в края на лятото или по средата на лято тая година. Не му дават хора да подмини оркестъра си. Просто пътеше пред мене. Идваше му да тегли една майна на всичко и да хвърли ключи. Но ето го напад, той е само Дългопол. Радвам се, че подновява оркестъра.
Името ми е Хаджи Ламбрин Сотиров, основател на музея на старата фотография в Стара Варна и едноименното народно читалище. И мога да кажа, безвъзмезден помагач на духовия оркестър. Когато имаме щастието да присъстваме на национално творческо явление, трябва да бъдем много горди, много радостни. 30 годишнината на този оркестър не е случайна. За един малък град това е голямо събитие. Още повече, че говорим за най-добрия детско-юношески духов оркестър, може би на Балканите. Маестро Коста Павлов има много голяма заслуга за това. През всичките тези години той е бил изключително последователен и дисциплиниран и е възпитал и учил десетки, не стотици музиканти, които сега са в полза на българската духова музика и не само на духовата музика. Духовата музика е място за вдъхновение и то вдъхновение не само за самите музиканти, а и за целия народ. Виждал съм много пъти как този оркестър свири на площада и как цялата природа се променя. Как този площад започва да играе, как започва да се усмихва, как започва да се радва, как вдига гордо глава. Всички, които са минали през оркестъра, са станали хора. И то не случайни личности. Защото оркестъра дава такова духовно богатство, което позволява друго нравствено и творческо израстване на всеки един. Този оркестър е скъп на сърцето на всеки българин. се Елина Атанасова. От 9 годишна свиря в детско-юношески духов оркестър град Дългопол на кларинет. В момента работя в община Дългопол като еколог. Продължавам да свиря и в оркестъра, заедно успоредно с задълженията ми служебните. Когато мога, помагам за обучаването на новото попълнение на оркестъра. Освен всички тия неща, свързани с музиката, оркестъра в лицето на господин Павлов най-вече е допринесъл много за изграждането ми като личност, като това, което съм в момента, моята култура, възпитание.
Здравей! Здравей. Ти кой си? Аз съм Велико. Велико Стиляно Димов. И в кой клас си? Във втори. Ти от кога започна да свириш? От 7 годишна. Какъв искаш да станеш? Искам да стана господин на духовия оркестър. Диригент искаш да станеш на духови оркестър. Thank you.